Здравейте, VBOX 7, аз съм UPG на 951, а това е втори епизод във втори сезон на Майнкрафт оцеляване. Така, в първия епизод ние открихме една мина, която не съм правил аз. И е много интересно, защото има влакчета, писта за влакчета, но която е прекъсната. Сега отивам точно там. Ето, вижте с какво съм се го отбелязал. Личи се, че съм идвал и друг път. Там е къщата ми на дърво. Първата ми къща на този лот. Така. Малко кръв ще ми вземе. Така, тя ще се запълни. Ето е мината. Нищо не съм правил без вас в мината. Взел съм си материали. Ето пак ме е включен това умение се, защото строих пикселар преди малко. Искам да ви кажа, че както виждате аз не използвам това умение се. Тези неща си ги взимам от World. И просто такива коментари, които без това умение не можеш нищо да направиш или нещо подобно, моля ви да не ги пишете. Имаш един такъв коментар, за това го и коментирам. Така, сега отиваме напред. Паднахме във водата. Тук има и много паяци. Ето какво има и което не видя. Трябва да се махнем от тук, защото има крипари, които ще гръмат, ще ни развалят клипа. Паднахме при паяците. Нямам какво да го направя, освен да пусна Peaceful, за да мога да си довърша клипа. Така. Ето вижте какво открихме. Отгоре нас има злато, но не мога да излезна. Ето излизам. Тук някъде свършваме влакчето. Миналия клип не бяхме... Ето вижте колко желязо има над нас. Сега ще вземем златна руда, която после ще я преработя и ще получим злато. Можем да си направим кирка, лопата или нещо такова. Аз няма да го използвам за това, защото се хаби много по-бързо от другите. Така. Ето вижте колко пусно. Ето чест има даже тук. Вижте какво има в честа. Диамант, сиц и хляб. Така, сега ще паузирам клипа и след малко отново ще говоря. Здравейте, пак съм тук. Паузирах клипа, защото имах малко работа и продължавам. Вижте колко неща намерихме. След малко ще излизам от мината, защото това е втори епизод, в който съм вътре. Осветявам да не ми е тъмно, както беше в миналия клип. Ще идва там. Там какво е това? И тук свършва едната част от мината. Така, сега за да излизаме от мината намерихме доста неща. Вижте диамант, злато, желязо. Сега трябва да излизаме. Имаше и паяци, но видях да ги махнахме. Ето, вижте откъде излизат. Тук спомена отгоре нас още един. Ако чувате някакъв звук, е от телевизора ми, защото в момента дават матча Манчестър Юнайтед срещу Норвич и в го гледам заедно и снимам клип. Така. Искам да ви кажа да се записвате за малко конкурс. За сега имам 7 човека, които са записали и 4 човека са предали маповете си. Така. Сега.
Търся път да излезе, но не мога да го намеря. И мисля отново да паузирам клипа, за да не губя време при излизането, а да снимам после клипа. Така ще направя. Сега се връщам и вече ще съм излезнал от тази мина. Здравейте отново, пак паузирах клипа и вече съм излезнал. Така. Сега ще направя един workbench. Да, пак беше пуснато умение към се за HaterD, но не беше използван. Така. Сега ще направя една печка и ще се карам златото. Ще го проработя. Сега ги бъркам позициите. Ще си взема workbench, нещо оставя тук. И ще изчакам да се преработи златото. През това време ще пуснем, защото е вечер. Лягаме да поспим малко. Това е една къща, която направих вчера. Не вчера, но вчера подобрих. Така ще оставим диаманта при другия ден. И тези неща, които намерихме. Просто ще чистя. Така вече е ден. Златото още не се преработило. Ето да ви покажа какво направих. След малко ще запусна пак по влакчето, което показах в конкурса, но пак ще се пусна. Това вече е готово златото ми. Ще ида него да го оставям в куфарчета. Вече имаме 18 злата, което съм намирал, не съм читвал. Тук имам портал към да направим. В някой епизод може да идем там. Чакай да видя в куфарчета имам ли някое... Ето, имам влакче, с което ще се пуснем. Така. Изтървахме влакчето. Ще се пуснем. Боже! Изтървахме влакчето и тъй като нямаме друго, ще отидем да го вземем. Той ще падне ето тук, където са падали и другите влакчета. Ето виждате. Вижте колко влакчета има тук. Ще вземем две и ще идем да се пуснем. Кажете какво искате да правя в епизодите. В третия епизод обещавам вече ще направя и къща. Ако искате някакъв урок по нещо, туториал, не че знам много неща, но нещо ще се опитам. И в края на клипа, т.е. след малко, ще ви покажа един мап, който си изтехли, за да разгледам на футболна тема Манчестър Юнайтед стадиона Олд Трафорд, който е много добре направен. И ако искате, ще ви дам линк и вие да го направите, да го разгледате. Така, това беше влакчето. Дървената къща ще покажа в някой друг епизод. Така, сега ще ви покажа стадиона. Чакайте само да зареди мапа. Нещо много бавно зарежда този път. Чакай да се изключим, да може да го видите по-добре, когато зареди. Зарежда. Мапа зарежда бавно. Така се изключим тези стълби направени, които са направени супер. Ето тук са и ложите на стадиона. Всичко е направено супер. Тук има още ложи. Отгоре покритието, вижте как е изписан Манчестър Юнайтед. Отдолу пейките за хората. Ето зареди. Вижте.
Олд Трафорд Тим, Манчестър Юнайтед. Вижте, тук има входове и изходи, от които хората излизат. Ето. Влизаме, чакайте. Нямам торчове, за да сече. Ето, отиваме на самия стадион. От тук гледката е още по-хубава. Луната. Как е над стадиона, супер е този мап. Аз мисля да направя и аз един стадион, но даже съм направил, но няма да го показвам, защото ще изглежда много смешно в сравнение с този. Така, довиждане до следващия път. И това е от този клип. Довиждане.